Бапис реално прави хубави видеа. Това беше добър виц. Иванка на 21 години от Люлин 7. Ох, котьо! Така си представяте човека, който чете вестник, нали? Но замислили сте се за смешките и вицовете, които да забавляват читателите в 7 часа сутринта? И не говоря за случая на Клисков трец. Вицовете във вестниците. Да, до там се стигна да коментирам вицове и то във вестниците. Искам Оскар за оригиналност, човек. Кой друг се излага така, ако не съм аз? Бапис, адекватен ли са да коментираш такива глупости? Видеята ти са като видео наркотици. Канабис, кокаин, метамфетамини. Идеята на това видео се появи, когато отидох си взема вестници, за да правя колажи в часовете по английски. И нали почвам да разлисвам да видя малумна и по-мална статия и снимка. И изведнъж, като дар от Господ, се появява страницата с вицове. Чета първия и мисля, че вече съм болен от рак. Не може да са толкова тъпи! Цитирам. Един се обръща към известна дизайнерка. Мъчи ме един въпрос. Как може скъсаните нънки да са на мода, а скъсаните чорапи не? Какво е ръст на икономиката в България? Това е когато бай Иван преди 20 години живееше в гарсонера за $8000, а сега живее в гарсонера за 120 000 евро, при това не се премести от Лунин 3. Съвет към новобранци парашутисти. Ако при вас нещата не се получават от първия път, по-добре не се занимавайте с парашутизъм. Преди да затворите видеото, искам да ви кажа, че код BAPIS10 ви дава минус 10% отстъпка на всички мои артикули в Monster Love. Използвайте го сега, понеже е валиден от 30 април. Аз бях Бапис и си имам някой друг път.